Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво Надежда. Може би всеки от нас свързва Джани Родари с едно от неговите емблематични стихотворения продавач на надежда. Джани Рудари. Писателят станал световно известен с незабравимите си книги, приключенията на Лукчо, приказки по телефона и граматика на фантазията. Не случайно неговите произведения се нареждат сред първите най-съкровени и обичани истории от детството ни. Нека да не забравяме, че няколко поколения български деца се радват и на стиховете на Джани Рудари благодарение на прекрасните преводи на Валери Петров. Джани Рудари е роден на 22 ноември 1920 година в малко Италианско градче Оменя Крайновара. Джани израства в семейството на беден хлебар, който умира рано. Той и двамата му братя Чезаре и Марио са изпратени при родителите на майка си в село Варесото. Расте слабичък и болнав. Повече наблюдава игрите на другите деца, отколкото да се включва активно в тях. За сметка на това обаче, любопитното и умно хлапе обожава да слуша музика и за това започва уроци по цигулка. В свободното си време той чете произведенията на Ницше и Шопенхауер. Завършва семинарията и получава диплома за учител. Любовта му към художествената литература го отвежда в Милано, където се записва да слуша лекции по литература. Втората световна война обаче е в разгара си и става причина той да прекъсне посещенията си и да бъде мобилизиран. След войната започва работа като журналист в левия вестник «Люнита». Това е периодът, в който започва да пише за деца. Става главен редактор на седмичното детско списание Il Pionere, което се издава в Рим. През 1951 издава първата си книга стихосбирка. книжка с смешни стихотворения. Втората е Приключенията на Чиполино. През 1957 вече е семейен и с дете. Макар и на 37, Джани Родари решава да придобие диплома по журналистика. Светът на детството обаче все повече го увлича. До момента в който не взема окончателното решение изцяло да се посвети на литературата за деца. През 1970 писателят е удостоен с най-престижното отличие за детска литература – наградата Андерсен. След тежко боледуване, Джани Родари си отива от света на 14 април 1980 в Рим, но остава след себе си безценно наследство от култови произведения, посветени на най-милите и невинни създания на планетата. Сред творбите му, като Бисери в съкровищница на детската литература, блестят тези книги пред мен, които може да закупите от сайта на Сторбеге. Пътешествието на синята стрела. Приказки на пишещата машина. Приказки колкото усмивка граматика на фантазията, призрачната гондола, любими коледни истории от Джани Родари и Джел Суминов в страната на лъжците. Всички истории са уникални и заслужават да бъдат прочетени.